Здравейте, приятели! Отново играем Майнкрафт. Ето тук вече строих, едва построих този етаж. Да, всъщност първия път фейл на клипа, преди провалих го, защото забравих, че снимам. Просто чудесно. Да. И още от сега искам да ви кажа само, че гласа ми не е такъв, както звучи на клиповете. Ако искате да ме видите на живо, елате. Ако някой живее в София и иска да ме види, няма да е вероятно да иска да ме види. Може да пътува около 3 часа до градът ми в област Бургас. Град среди един малък град. Население 7000 души, някъде там. Чекайте в Google да го видите. Какво е населението. Аз съм близо до своето училище. Че го завършихме. И да, в предишния клип обаче забравих да ви кажа едно нещо. Искам да ви се извиня, че много време не качвах. Да. Общо взето е това. Просто нямах време. Излизах с приятели, баща ми. Навсякъде излизах и това ми попречи да играя. И да. Мога само да кажа, да видя колко време стана клипа. Добре, в колата може да се го правиш. И... приятели, само тук клипа няма да е много дълъг този път. Сега трябва да тръгвам някъде. Следващия клип ще е по-дълъг, защото няма време сега. И след малко ще направя следващия епизод. Клипът стана много кратък. За сега е това. Надявам се. Чакай да изпробвам стълбата. Надявам се клипът да ви е харесал. Така цъкнете едно палче нагоре и се абонирайте за канала ми. Довиждане!